изключително красива младежка група, заедно с техните ръководители, с шофьорите, приятели и гости от България. Португалската ривиера се намира на юг, в южната част на Португалия. Знаете, вие сте се подготвили, вероятно сте видели. Тя е разположена страната в най-западната част на Европа, но разположена като правоъгълник, вертикално надолу. Португалия има най-дълги океански бряг въобще, 1293 км, цялото западно и южно крайбрежие. Така че най-южната част долу в тясната ивица, това е тяхната ривиера, което се пада на нивото на Малага и Марбея от Испания, които са по-известни. Долу-горе на едно и също ниво се падат Портимао, Буфейра, Фаро и малко по-на юг се намират автономните Мадейра и Азорските острови, които знаете, че също са португалски архипелаг от повече от 18 островчета, най-голям от които, разбира се, е Мадейра и Фуншал, родното място на Кристиано Роналдо. Ще споменем и за него също. Това момче за Португалия е икона, пример, истински пример за подражание. Произлиза от изключително бедно и скромно семейство. Баща му е бил абсолютен алкохолик, това са публични факти, не ви разказвам клюки. Майка му е била готвачка, те са 5 деца, много трудно, много бедно са живяли. Идва на 11 годинки от Мадейра, те говорят един диалект, който е доста португалски, но трудно разбираем за тук, който е в континентална Португалия. Имал е криви зъби, страдал от това, че децата му се подиграват в общежитието на Спортинг. Сам си готви, сам се пере, сам си глади на 11 годинки, но мечтата му да стане голям футболист го води повече от всичко останало. Изтърпява и подигравките, изтърпява и забележките, които му се правят, и всеки ден, в който тренира, казва, аз един ден ще бъда велик, и това се случва. На 19 години играл в първото си европейско, както знаете. Единственият футболист, който няма нито една татуировка. Наистина нито една. Милионер, да, защото е основен кръводарител. В хематологията той е като патрон. Неколкократно в годината дарява кръв. Той спонсорира цялата детска онкология. Доведе повече от 200 деца от Индонезия, когато беше голямото земетресение, на свои собствени издръжка ги записа в клубове, където не тренират. Спонсорира и благотворително раздава много голяма част от това, което печели. Така че слава на такива млади хора, младежи. Той е почти на 40 вече, но за мен е младеж, на възрастта на сина ми, и слава Богу, че имаме такива хора, които дават пример как полезно човек да си харчи и използва парите. Всички хора, деца от други държави, тук местни хора, които примерно им предстоят операции, сложни, трудни, тежки, особено, за съжаление, на децата, които са с онкологични заболявания, той е готов по всяко време на денонощието да се притече на помощ и до сега е помогнал на десетки, бих казала, стотици деца. Така че и Роналдо е част от тази магическа панорама, богата история, хубава природа, прекрасна храна, всичко това, което е Португалия. Ето вижте, вече сме в Лисабон. Лисабон е пред нас в ляво. За колко бързо време дойдохме, и сега ще се качим на невероятния мост, наречен 25 април, който е копия на моста Голден Гейт в Сан-Франциско и е строен от същата американска компания 1966 година. Вдясно, ако погледнете, се вижда паметника на откривателите във формата на кораб, при който после ще отидем. Вдясно, да, ето вижда се. Значи оттам нататък, където свършва последната рафинерия вътре във водата, оттам нататък започва Атлантическия океан. Това е река Тежо и цяло живота на Португалия е свързан с тази река. Извинете, на града на Лисабон, той свързва двата бряга на реката. Това отсреща също е предградие на Лисабон, други квартали. Ние след това наобратно ще имате възможност още веднъж да минем в обратна посока и ако и малко се раздигне мъглата да ни помогне, ще бъде още по-добре, но така или иначе пред нас е тази статуя, на която отиваме. Подобна, тя пък отдолу минава влак, между другото, на моста. На първия етаж, тук са автомобилите, държи се на две колони от 190 метра. Общо дължината е 3 км и 200, така че после като отидем в късния следобед, сега не се вижда, но в ляво в дъното се намира
най-дългия мост в Европа. Моста Васко да Гама, 17 км и половина. Надявам се след обяд да има малко повече видимост, да може да го снимате. Невероятно. Строено е 1998 година по повод световното изложение в Португалия, в Лисабон, на тема "Океаните и реките за световния мир". Тази статуя, на която отиваме, е висока 110 метра, 82 метра е постамента, 28 метра е фигурата на Христос, подобна на статуята в Рио де Жанейро. Строи се 49-та година с дарения, събрани само от португалските жени, тъй като Португалия не влиза във Втората световна война. Запазва неутралитет. Тогава управлява Антонио Салазар, когото наричат абсолютен едноличен диктатор, но всъщност днес португалците много съжаляват за това, че този режим не е продължил. Тази анархия, която цари в момента в света, Антонио Салазар става министър-председател на 26 години. Много хитър, много находчив. Направил за страната си повече, отколкото всичките днешни съвременни политици. И взема кардиналното съдбоносно решение Португалия да не влезе в войната, като всички неща, които прави, ги ползват до днес. Talvez se alguém me jurasse, talvez ninguém soubesse, talvez até te convencesse, talvez se eu dançasse como se ninguém me visse, como se ninguém me visse os meus passos. Talvez se eu cantasse como se ninguém me ouvisse, como se ninguém contasse os compassos. Eu tenho uma visão de mim, sempre em supervisão de mim, autoconsciência a molar e dar-me, eu já nem sei. Eu tenho essa visão de mim, tenho uma visão de mim, uma mais alta versão de mim, em que eu sou leve e o que me leva é vida inteira, inteiro até. Uma mais alta versão de mim. Talvez se alguém me jurasse, talvez ninguém soubesse, talvez até te convencesse, talvez se